Мисля, че няма човек у нас, който да оспорва особеното място на виното и ракията в бита на българина. В празник или делник, при радост или тъга, бъклицата с вино или павурчето с ракийка са присъствали винаги на масата на предците ни. А варенето на ракия от години се е превърнало в особен ритуал за нашенеца. Това ракийка. Това е реколта от 99-та година. Те като ли, бе? Държала от миналия век. На здраве. Живи и здрави. За еликсир, бе. Как е правиш тази ракийка, бе? Това е двойна преварка. Значи свалена един път и след това втори път. Двойна преварка. И това е хубаво мезенцето. Мъжето е хубаво да е драно, да не е брано. Да не е брано, да. Да. На кокъл да е разнало. Така. Стигаме това економиче. Економичето е хубаво. Нищо да подгреем мезето. Така, естествено се получава подгряване. Много малко и да го разгореща. Вярно ли, че гроздовата ракия е най-добрата? Гроздовата ракия се нарежда на първо място сред всички останали плодови материали. Тя е най-хубавата ракия. След нея, коя бихте сложили като майстор в класацията? След гроздовата ракия на второ място се нарежда черешовата ракия. Защо черешовата? Тя е по качество приблизително до гроздовата. И на трето място вече сливовата и всички останали. Може би именно заради значимото място на ракийката в живота на обикновения български гражданин, в региона и страната се надигнаха протести срещу наложения акциз. По инициатива на управителя на Благоевградска област Владимир Димитров, по този повод в Благоевград се проведе среща между представители на управляващите и кметове от областта. Заместник финансовият министър Георги Кадиев и шефът на парламентарната бюджетна комисия Петър Димитров обясниха с цифри и факти становището си по този въпрос. Акцизът в България и Кипър е най-ниският в Европейския съюз, обясни Димитров. Той е установен с директива на Евросъюза. За да бъде променен, трябва да се предприемат стъпки за промяна на директивата, което е много дълъг и сложен процес, каза още шефът на бюджетната комисия. Ако не спазваме закона, по думите му ще ни бъдат наложени сериозни санкции от Европейския съюз. Присъстващите кметове обаче не останаха до край удовлетворени от тези обяснения. По по-различен начин от други години и Винената партия в община Симитли посрещна официалния си празник – Трифон Зарезан. Преди да отидат в лозята, лозарите от формацията проведоха протестен митинг в село Черниче. Ние всички присъстващи днес на митинга подкрепяме справедливия протест на всички лозари и гроздопроизводители от цялата страна във връзка с приетия закон за акциза и по-конкретно наложения акциз при производството на домашна ракия. Категорично заявяваме, че приетия закон и наложения акциз в сегашните параметри е пълна недомислица. И в Европа да ти има. Но тая измислица е от нашите си. Що ги избрахме. А идат избори. Помислете. Тия, които са там в правителството, сега трябва да идат да копат лозя, да видят къде се слага акциз. Всички се борим на трапезата да има сладка, хубава ракия. Най-хубавата ракия е частната. Така че борим се за ракийката и ще се борим да отстоим. Участниците в митинга настояха да бъдат освободени от акциз първите 100 литра домашна ракия за всяко домакинство. От 100 до 200 литра акцизът да бъде 50 стотинки на литър, а от 200 до 300 литра 2 лева. Художникът от Черниче Николай Кашев пък по повод празника нарисува икона на светеца, която постави пред дома си. За да спазят традицията и почетат Свети Трифон, на 1 февруари в лозята излязоха доста лозари от община Кресна. В местността Габровница край града 68 декара стопанисва Васил Серафимов.
защото благослови се Твоето име. Слава на Тебе, Христе Боже, упование наше, слава на Тебе. Сами сега, владико, погледни от святото си жилище върху този имот и върху тези лозя, благослови ги, запази ги от всяко дяволско злоухищрение и от коварството на зли човеци. Айде, нека да я ревия. Ти го побра наред, чакай, днеска не се реже. Ох, Цревенко. С какво настроение посрещате днешния празник? По трифонски как ще го посрещаме днешния празник? Всичко е трудно, дори и с празниците вече е трудно, защото трудно се намират хора, които ги поканеш, пак не могат да намерят време да дойдат. Как върват иначе лозята? Захванахте се с една много трудна задача. Миналата година говорихме по този въпрос. За тази една година доволен ли сте? Трудностите ли бяха повече или имаше и положителни моменти? Положителни моменти, това е само от удоволствие, че работиш. А по принцип загубите са ми над 28%. Съвсем сериозно. Как беше реколтата? Реколта добре, че покри някои неща, иначе по принцип нещата са много жестоки. Скъпи са продуктите за обработка, за третиране. За нас са скъпи. Те са почти като в Европа. Няма какво да се кривим. Въпросът е по-различен в самото отношение на държавата към нас. Какво трябва да се промени в това отношение? Просто трябва да мислят за хората преди всичко, не за самите по-големите, как да ви го кажа, за по-големите фермери. Въпросът е да се направи така, че да сме по-близо и ние до държавата, а не само тя да си говори, че е близо до нас. Кой е най-хубавият сорт, който става тук? Тук е най-добре, мисля, че за памида. Аз миналата година имах на 22%, имаше захарност. Дори в Бобошево се очудваха хората, дето са специалисти по памида специално. А иначе, като цяло тук може би е крайната точка на кирацулата. И е много добра. Имаше на около 23-24 градуса захарност. Това е много добре. Но малко количество трябва да се увеличи, може би, за да се падне малко захарния градус. За в бъдеще на какви още сортове смятате да заложите? Винени сортове, мисля, че около 10 на 15 декара ще са само десертни лозя. Защото виждате сега какво направиха с ракията. Не знам какво ще стане утре с виното. Може да започнат да не тормозат. Не знам какви са системите в България вече. Значи много хора казват, че покрай този висок акциз ще се откажат от лозята. Вашето мнение? Мисля, че хората са упорити в България. Няма да издържат на отказването. В община Кресна се отглеждат 2280 декара с винени сортове. Основните са кирацуда, каберне, мелник 55, широка мелничка и мерло. Към 480 декара са десертните лозя в района. Предимно Булгар, Брестовица и Кардинал. Има и нови сортове, съобщиха от Общинската служба земеделие и гори. Един от майсторите лозари в градчето е 65-годишният Йордан Илиев. Строителният инженер се върнал трайно в родното си място през 2002 година, след като се пенсионирал заедно с съпругата си. Купил 10 декара в най-хубавата местност край града, дебелата земя, и ги засадил с лозя. От 1999 година обикалям почти по цяла Европа и съм така доста умувал и мислил на кой тип лозе да направя и каква ще бъде така неговото плодоотдаване по-ефективно, защото борбата е там. Нещо по-ново да приложим, за да имаме по-високи добиви. И какво е характерното за този начин на рязане и по-различното от традиционния за този край? Характерното е това, че пръчката, която ще плодоотдава или майката, трябва да бъде на една година. По-възрастна ли е, как да ви кажа, значи плодоотдаването е с 30-40% по-малко. Това колко ще плодоотдаде тази пръчка, се решава този проблем на първото плевене. И тогава пак трябва да се мисли, както при рязането, майката за следващата година, още при първото плевене, тя трябва да се набележи и да я коткаме за следващата година. Тук е характерно, защото така са дошли на този масив, два типа
обработване и използване на лозовите насаждения. Най-старият тип, може би почти и в цяла Европа още го ползват, е тип Гойо. Ниско, около 90 до 1 метър от земята и с два помощни тела, за да придържат тези пръчки, които ще плододават и цялата им листна маса. А другия, по-новия тип, който така набира скорост, но още в региона много малко хора го ползват, е тип умбрела. Плододаващите пръчки са на около 1,40 м, 1,50 м от терена. И плододаващите пръчки, които ще се останат да носят гроздовете, върват свободно. Така, проветряването е по-голямо и казват, че и качеството на гроздото било по-добро, но аз сега какво мнение сте? Сега ще го установявам. Сега, от тази година, ще разбера разликата на захарността от този тип и тип умбрела и тип Гойо. Това са доста млади насъждения. Какви добиви получихте миналата година от тях? Около тони 200 от декар. Аз знам, че са малко, но това лозе от тази и следващата година ще така настъпи неговото пълно натоварване за плододаване и зависи от годината. Нали, тя година дава, година взема. А на какви сортове сте заложили тук? Как да ви кажа, предварително събирах много информация преди да се заема с грозде производство. Обиколял съм почти Европа, във всички такива по-важни гроздо и вино производителни райони и се спрях на френския начин тип Бордо. Значи, около 50% от гроздовите насъждения са Кабарне Совиньон и около 50% тип Мерло. Това е сорта вино Бордо, което го пие, може би, около 1/3 и повече от света. Предпочитано е от така повечето хора, които обичат виното, защото двата сорта могат да се разделят и свободно, да произведеш и Кабарне Совиньон, да произведеш и Мерло. Но тази комбинация са измислили други хора, явно. Може би малко повече видяли на този свят. Че бай Йордан е мераклия, разбрахме, като надникнахме в двора му. Под стрехата веднага привлякоха вниманието ни 3 лина. Предназначението им е да може първата ферментация на виното да бъде в тези съдове, за да може да се и оттаи част от виното и по-чисто да отиде за ферментация в бъчвите за отлежаване. Къде сте ги виждали? В Франция и Италия. Бил съм така като семейни приятели на разни познати и са ме водили, за да видя как се произвежда в малки семейни изби виното в Франция и Италия. Оттам съм взял така, как да ви кажа, като терка и останалия проект е мой, нали, така дали с подобрения, дали с неудачи, но това е направено. Бай Йордан не пропусна да ни покаже и най-новата бъчва, която му бяха донесли току-що. Измайсторил е Николай Писковски от софийското село Врачеш. Оказа се, че е доста по-различна и по-специална от останалите. Тази новост е, как да ви кажа, и аз сега виждам за първи път, слушам се за нея, но сега виждам и сега ми я доставиха тази бъчва. Това, което знам и това, което ми е казано, че производството на тази бъчва е
по специална технология. Трябва да се вземе само от сърцевината на дъба, но да бъде расъл в юго-источна България, около Айтос. Само там е определен този регион за производството на тези бъчви от този дъб в България. Този тип бъчви са специален стандарт от 225 литра, които се изнасят за Италия и Франция и на бъчвопроизводителите, защото днес ми я достави, казват, 230 литрова бъчва струва 230 евро. На такава цена я изнасят в Франция и в Италия. Чудото уж на тези бъчви е това, че виното 2 пъти претакано, като се постави в тази бъчва, може да престои без да смени качествата си от 8 до 10 години. Това звучи много интригуващо. Много интригуващо, като имаме предвид, че примерно 8-10 годишно вино и в България цената му от 200-300 лева за литър. Вие какво количество ще заложите първоначално в нея или още не сте решили? Не, ще се опитвам за сега. То зависи и от средствата, които ще мога така да прекарвам при това грозде производство. Всека година да мога да зареждам по една бъчва и след 10 години така нататък да се пие по една бъчва на година. Значи след 10 години може да дойдем да заснемем една уникална колекция от такива бъчви с уникално вино в тях. И тук вече попадаме на една страхотно красива гледка. Нека кажем няколко думи сега и за тази изба. Първото е мерак. Много мерак, за да стане. Значи това всичко и с много информация, че избата, в която трябва да отлежава хубавото вино, не трябва да има никакви други предмети, железа, какво ли не. Значи трябва да бъде чисто и измазано и само на чист варов разтвор. Просто такива са изискванията, така го четем, дали е бъща, кой мога да каже. Колко време ви отне направата на тази изба? Как да ви кажа, това е приспособяване, защото конструкцията е била изградена, само с измазване, подмазване и това е. Доста време ни прекарвате тук, така радвате ли се на тези красиви гледки? Не, сипем си виното и сядам горе при булката, там. Това е най-хубавия момент. Живи здрави. Качи тук ще е най-слабко. Това е най-хубаво.